Аз съм, здравейте, аз съм Юлиан Рачев от България, режисьор. Hello, my name is Юлиан Рачев from Bulgaria, I'm director. Представи се. My name is Волен Пенев, I'm also from Bulgaria, he's editor. Това е нашия първи филм в Италия. С нашия оператор Йоан се качихме на една много яка локация. Беше много странно, защото избрахме най-прекия път, катерихме се под ей такъв ъгъл, надрахме си краката и по средата на хълма просто нямаше на къде да ходим, а връщане назад също нямаше. И помислихме, че до тук беше с нашият щастлив живот, но Господ е българин и ни даде сили. Се смей. И се качихме на хълма. Тогава установихме, че един път минава отзад и е можело да минем по заобиколния, но лесен начин. След това снимахме, накацаха ни мухите, беше пълно с животински и накрая ми се качи един кърлеж на крака и ме захапа, ходих до болницата, извадиха го за щастие, жив съм, пред вас съм все пак и надявам се филмът да се получи добре. Превеждам. He said that the movie is good, enjoy it. This is the end. I don't want to fall anymore. To a cloud of flame. To drown in an ocean of shadows. To sing in seals of fear. To suffocate in the tentacles of anger and hatred. It's time to emerge from the dark abyss. To escape this endless nightmare. It's time to wake up. I cannot carry this heavy load anymore. It's crushing me. I want to break the chains. I want to set myself free. Free from the pain and sorrow. This is the end. Now, I can rise. It's time to breathe. It's time to fly. It's time to say farewell.